да започнем лайфа, искам да уточня нещо. Преди малко ми се обадиха от Англия едно момче, от Испания ми се обадиха, от Щатите ми се обади едно момче, които искат да ни помагат финансово. Аз им казах, пратете ги на Николайчо. Те казаха, пратихме сме. Станете, ако искате, абонати в Patreon. Ние сме абонати в Patreon. Значи, викам, друго не трябва да правите. Любен Шопски, преди да почне лайфа, е пратил $10. Борис Джибов е пратил 22 евро. Аз не искам, казвам го преди да почне лайфа. Благодаря ви, но аз ако събирам пари е за болни хора, за идеи, за парка, за български книги, за кооперация, за нещо. Ако някой иска по някакъв начин финансово, може да не стане абонат в Patreon, но не искам се едно, че съм на циганска сватба, някой да ме праща 20 лева от те. Не искам да приличам на свинята майка от Англия и да чета постоянно благодаря. Благодаря наистина на хората, но ако искате станете ни абонати в Patreon, стои ни помагате. Ма така, като всички други да го правя и да благодаря мини не мини за супер стикер или за не супер стикер, на мен това не ми харесва. Нали, чувствам съм малко като пилона Джейка. Благодаря ви, благодаря на хората, които искаха да ни помогнат, но ако искате финансово сме абонати в Patreon. Аз не искам даром, въпреки всичките простоти, които се говорят за мен, аз искам ние с това момче нещо да сме полезни на вас и за това да си изкараме парите. Дано да ни се налага да ни събирате пари за болести, за нещо друго. Защото България е на това дередже, че трябват ли малко повече пари, защото лечението на Николайчо ще се струва повече от 1,5 милиона. Може и към 2 да отиде. Да си представят за какви пари. Кой може да си го позволи? Те лягаш и умираш. Хората седят и чакат за ядрено-магнитен резонанс по 3 месеца, защото по каса, защото и 500 лева. А не за милиони, не за някаква болест сериозна. Но нас ние сме добре. Гоним хирурзи заради кучета и нали, беше написал един коментар, на те всичките деца са подписали, ако им трябва хирург да се обадят на 4 лапи. Едното няма нищо общо с другото, той дед го говоря, но шизофренията е тотална. Благодаря ви, но не искам. Ако искате, станете ни абонати в Patreon, то е предостатъчно. Казвам го предварително, защото хората са пратили пари. Не искам да приличам на ония помивки. Просеци. Аз искам да си изкарам парите. Колкото и невероятно да им звучи на тези нищожества и нещастници. Друга помощ ще искам днес. Когато ме нападнаха те, по всякакъв начин, отпреди и още, Гела, адвоката на Ало измамниците, Квадратната глава ме е коментирал нон-стоп, Кик ще е извадил записи, на какво ще да прави, аз къв съм бил, къв не съм бил, нали? И там оная баба травестита ме коментира поне 2 пъти или 3 при дебелия, ма аз съм бил почнал. Нали, да не влизам в тия, тъс пък изобщо не я броят. Нито съм ми казал името, казах един травестит от Холандия. То пълно с такива. Как разбрах, че за нея говоря? Имена не съм казал. Но, когато почнахме, и аз отговорих. Когато направих видеото, потрошиха ми колата, включих и адвоката на измамниците там. И поне да не му секна далаверката, защото най-вероятно съм е секнал, с Ало, обаждате се и по телефона ви дават правни консултации, прати 300 лева, или сега в евро работят, както паркингите вече в евро, той човек отдавна е в евро. И поне му секвам далаверката и не им харесва. На Квадратната глава Квазимодо е грозен, но е положителен герой. По душа е добър. Той се е кръстил Джокера. Квадратния. Както го наречи Гела. Не съм го наричал, аз го защитавах преди това. Защото не е хубаво да се
подиграеш на недостатъците на хората, но когато душата ти долна, нали, и си мръсник, и си плужък, това нещо няма как да ти се размини. И намериха цаката тези хубосници, защото се притесниха за далаверката си, защото се притесниха, че там, той Витко каза, там докладват ми канала, то не е за първи път, понеже аз имам много последователи, верни, истински. И проблема съм им аз, защото моя канал е най-големия и най-много хора ми вярват. И намериха една вратичка, по която ограничиха 3 видеа за България. В чужбина могат да се гледат, но в България не могат да се гледат. И тях и ги интересува. Да не би в... Чакайте се чуя, тук е някакъв потрошена кола отвънка спира, че форсира на всичкото отгоре. Рисковете на живото предаване. И тези хора, понеже за да мога да върви измамката, и ми докладват видеята, и тези 3 видеа. Едното е потрошиха ми колата, другото е Киро Брейка на прокурор, и третото е Гела и просташки искат да млъкна. Тези видеа не могат да се гледат в България, но ние ги махнахме за всеки случай. Лайфа се го смъкнахме сами. Сега, аз на тези хора ще им кажа едно нещо. На Гела, на адвоката на ало измамниците, защото като му каже, сравняват и понеже си приличат имената, пак са за клевета. Той Веско мога го пусне там, как са за клевета, че са на ограничили в България. Нито страйки, ами нито нищо. И хората решиха, че като го направят това нещо и сега пируват. Сега, какво ще искам аз от вас? Потрошиха ми колата, имаше 82 000 гледания. Киро Брейка на прокурор 84 000 гледания. Гела и просташки искат да млъкна 62 000 гледания. И Лайфа 42 000 гледания. Около 250-60 хиляди гледания, които на тях им се виждат много. Но сега аз ще ги изненадам, ще направя тези неща да се гледат милиони гледания да имат. И каква ще е моя зов за помощ? Аз имам около 40 профила в TikTok. Като нито един не е мой. Но тези хора варят от моите видеа, режат 40 деца Киро Брейка. Оттам варят други. Аз съм най-гледания, най-пускания в TikTok. Във Facebook имам около 30 профила. Аз нямам нито един. Имам една страница, която седите и нищо не пускаме в нея. Само споделяме. Но имам 30 Киро Брейка. В Инстаграм имам около 8. Там имаме един Инстаграм. В Телеграм имаме канал, който е наш. Сега, какво ще направя аз? 3 видеа в момента вече са качени в Телеграм канала ни Киро Брейка оригинала. Веско ще ви го пусне. Искам всички ви, които имате канали на Киро Брейка, дет ма вадите от моите видеа, да извадите от тези видеа и в TikTok, в Facebook, в Instagram и там фейка, дето за тях съм вожда, 5-та година живейте на мой гръб да ме подигравате. Много сте добри в меметата за мен. Направете нещо за вожда. Искам мемета за тези хора. Искам да ги направя най-известните. Всички да знаят защо са в парламента. Всички да знаят Жокера. Какво е истинското му лице, освен че е квадратно, а е душата му. Да вадите, да изрязвате, да пускате в TikTok, в Facebook, да споделяте в YouTube,
парчета, нарязани, песни, подигравки. Имам там много последователи, които са царе на тези неща. И искам тези измамници, които измамиха народа, че ще се борят с мафията, а те се борят с мен. И понеже аз ги разкрих какви са, директно в лицето, им казах какви са, че он е наредил жената. За подписа да чувате нещо сега на Мария Елева. За подпис да чувате нещо. Нищо. Няма и да чуете повече. Цирк, цирк, цирк. Очернени, оплювани, охрацвани. На мен, на Евелин, на семействата ми, на мен, на семейството ми. Всякак ме наричат. Тея помивки. Те не са отишли там заради вас. Те са отишли там заради собствена облага. Да, обаче, на момченцето с очилата, адвокатчето, понеже парите ги взема Гела, на те смишлета им дава някой стотинчица. И неговата далаверка е ало. Консултацийка по телефона. И когато му е секнах, той не може да се намери място. И иска да се ограничи за България, да не могат гледат хората да го разбират какъв е. Не бе, аз сега ще казахте, че не си намерил църква да се кръстиш. Сега ще ви направя най-известните всички хора. Хората са в социалните мрежи. Добро може да не направиш по социалните мрежи, но мръсно мога да направиш. Аз се опитвам, единствения съм, или айде да не кажем единствен, от малкото, не говоря за партия, а като човек, дето се опитвам да направя нещо добро за младите. Да им набия в гледите за наркотиците, да не вземат, за това, за хазарта да не играят, стероиди да не вземат. Ако имаш и както имат, сега пак убили едно куче. Ако имаш както ходят заете с бездомни псета, да протестират на всяко убито дете, на всяко бъснато дете, на всяко наркоманизирано дете, на всеки наркоман, на всеки хазартно зависим, порно зависим, всичката измет, помия, която е върху децата ни, ако протестираха както за две псета, грешка нямаш да има. Но не, лошото винаги побеждава. Лошата реклама, това е пълна глупост, че нямало лоша реклама. Напротив, добра няма. Да те очернят могат, добро не могат да направят. Но аз ще се постарая, моля ви всички, които имате TikTok профили мои, с моето име, дед ползвате моето име, дед ползвате моите видеа. Другите, които имат TikTok себе, където качвате в TikTok, режете парчета и покажете тая, как да ги нарека то, то няма думи, кой да съседите се е добре, лошо. Във Фейсбук споделяйте, правете отрязъци, милиони гледания да има, те с хора да го знаят какъв е адвоката, да го знаят какъв е Гела, да знаят Жокера какъв е. Утре да не могат да измамят други хора, да не могат да се възползват от други хора, защото те двамата са в парламента, а третия ще да е в парламента. Но ние го надушихме. Че вкарахме един друг тулуп в парламента. Там са всичките такива. Нито един от тези 230 не мисли за вас, мисли за собствена облага. И го видяхте. И ги виждате. Той си мисли, абе, момченце, казах ли ти да ме викаш господин Кирилов? Те си мислят, че като му ограничат за България, или аз ги смъкнах видеята, нещо ще направите. Не бе, аз ще ви направя още по-известни. Още по. Насякъде, където съкнете, ще виждате себе си. Там всичко има във видеята. Вижте, може да се извадите от нова телевизия, всичко е нагласено, направено. Може да ги украсите. Мемета, както те правят с мен. Он е шопар. И ви, Кирофейка, правите с мен. Направете го за тях. Говоря за фейкарите. Вие, дете имам 40 профила имам. Аз нямам нито един. Аз нямам TikTok. Вчера отивам да се стрига и едно Киро, стари дядо, и му викам в TikTok, сте повече там ма гледа в TikTok. Аз нямам TikTok, нали? Правите сметка, адвокатче, за какво става просто. Нямам TikTok и съм най-известният в TikTok. И като му показах с какъв телефон съм, циганчето,
Няма пари за хляб, ама беше с плазгачка. Той не може да повярва. И вика, как имаш TikTok? Нямам TikTok, бе. Но имам последователи. Насякъде. Които ме харесват. Дори и тези дет не ме харесват. Лоша реклама има, добра няма. Искам тези да ги направим. Най-известните. Тия мръсници. Тия предатели. Жокера. Адвокатчето. И цялата им пасмина там. Начело с гелосане. Защото тези хора, благодарение на измамите, на лъжите, на това, че те ще оправят нещо, а те са топ измамниците. Те са шайката престъпници. Не съм аз. Говоря за себе си. Нито съм от партии, той, че помагам, аз помагам за истината. И аз съм се убедил, защото съм ходил на място и съм го видял парка. Не съм като тези дет пишат. 99% дет лаят не са ходили там. Защото ги страх да ги уволнят. Да отидат да го видят, бе. Не, няма. Аз съм за българското, аз съм за българските книжки. Аз съм за истината. И когато ти издаваш български книжки, български автори, български художници, историческа живопис да възраждаш и да те наричат сектант и сциентолог, и когато работят доброволно да си някакъв лумпен идиот да строиш църкви, и ни измекяри от там хънда-мънда за собствена облага, които работят заедно, а аз там чужденците, тулупите. Венко, ти си рецидивист, нали знаеш? Вижте се черешката на тортата, да го знаете. Както ми се хилиш. Как до сега не съм се занимавал с вас. Сега ме бръкнахте където ти трябва. Пак казвам. Който иска да ни стане абонат Patreon. Не искам подаяние, не искам пращане. Аз не съм така мърша като не с бутуци. Защото той момче ми каза, бат Киро, от Лондон, бе, ми се обади. Шопар. Не да говориш от името на всички чужденци. Българи в чужбина. Не, той ми се обади и каза, бат Киро, понеже вие сте на амбразурата, ти си там, аз знам кой. Искам да ти помогна, защото по друг начин не мога. Защото аз не съм там, а вие сте там. Не така аз ган да ми обясня, аз къв съм никадърник. И да плюи да крачи и на мой град да изкарва пари. Защото ма плюи. При той ма е хвалял. И другия тулуп. 200 кила, 300 килограма са двамата. Тулупи. И се мислят за страшни хубавци и страшни мужачи, и те са българите в чужбина. Не, бе, не сте ви българите в чужбина. Бе. Има и други. Чита ви. Но за съжаление 90% са като вас. Дет ни оценяват, какво правим ние тук, на терен, на фронта. Пари му дават да ма плюи, бе. Всяка вечер едно и също. Пари им дават. Нещастници. От Норвегия, нам къде от... Събужда се, аз съм увиновен, че той там върти геврекан. Съм те пратил аз, бе. Че той е никадърник. Че без жена. Че гледа порно по цял ден. Аз не съм виновен. Кой направя аз? Искам да ги направим те тримата. А за дебелите, аз каква шапка ще им скроим с Жулио, сега ще им се зави. Те ще ги изпущат по очи. Мише ще ги изпущи. Те им са, слушат оня травести там от Холандия. Ама бабке, както и да е, искам TikTok, Facebook, Instagram, Telegram, YouTube. Каквото нищо няма ви докладвам, варите мемета, изрезки, каквото те свидя. Те са в Telegram трите. Искам да ги направим, милиони гледания има и умрелите да видят. Те си измамници какви са. Защото те са олицетворение на всички там деца. На опозицията без величие. Те са, колко пъти съм казвал аз, че мразят те под дъгата, но тези деца правят, че не са под дъгата, пък уж ще се бият с тях, а те са същите. Те са по-долните. Разбирате ли? Те с деца правят на
патриоти, на освободители, с статуквото ще се борят, с събият, с шиши, с мафията. И накрая са прегърнали и са оженили. И седят там, както ви казах, и го натиснаха и са най-голямата измет. Продажници. Измамили всички ви. Ще се борят, а те се борят с мен. Какво зависи от мен в тази държава? Аз не съм най-големия проблем на държавата. Парка ли е най-големия проблем на държавата? Зато ли са там тези буклуци? Не, те са за собствено облагодетелстване. 230. Онез ги знаем. Те ще беци сега. Видяхте ли какви са? Квадратния, видяхте ли го какъв? Адвокатчето, видяхте ли го кой? Гела, видяхте ли го какъв меч? Той за него съзнаеш при той. Искам да има милиони гледания. Режете, пускайте, показвайте. Тия хора трябва да си знаят, че си намериха майстора, че аз имам последователи, истински хора, дето ма следват. Не да ма зяпат, като на Любо Жечев, а да ма следват. Не като не помяр. Вие помните ли Любо Жечев, като отидох на детектор на лъжата, като ме обвиняваше, че съм взел пари от герберите? И буклука извъртя, че той ме завери. На него е човек, на детектора на лъжата. Че аз съм се познава с него, па той ме води, той го плати. Вие представете ли с какви долни твари са? Той ме вика, той ме води, той го намира, той го плаща. И аз съм се бил оговорил. Как съм се оговорил? Не бил... вика, вярно излезе, че не е взел пари, ама има нещо. Това е измен, бе. Това са продажници, това са долни хора. Те нямат никаква чест, никакво достоинство, никакъв морал, бе. Нищо нямат тези буклуци. Дайте да ги направим насякъде да се разбере какви добри адвокати са, какви добри политици са и какви добри антимафиоти са. Като Жокера, Гела и адвоката на Ало измамниците, който е свърската, който работи с тях. Чао!